Здравейте! Един посетител на блога ми обърна внимание върху една история, която като че ли се забрави. У нас нещата се забравят много бързо, за ден, два, три. Обаче ето сега се оказва, че има вече осъден по нея. Историята е свързана с Националната служба за охрана, която е на подчинение на президента. Един от нейните служители, Николай Марков, заяви тогава, това е 2007, втората половина, че службата за охрана е използвана за неспецифични цели, според нейния регламент, а именно за получаване на информация информация за хора, които тази служба охранява. Значи тия, които охраняват, събират същевременно информация за охраняваните лица. Това са държавни лица, парламентарни и така нататък, ръководители на парламентарни групи и прочее. Евентуално възможно е да събираме информация за опозицията от страна на тази служба, която е била предоставена лично на президента. Тогава президента веднага свика едно голямо съвещание, в което този служител на Националната служба да бъде разкритикуван. И ето пред мен сега е стенографския протокол от това заседание. Аз ще го дам. Ще дам възможност за всеки, който иска да го прочете. Ще сложа адреса на този документ. Наистина доста интересно се получава. Ако се вгледате и се зачетете, ще видите какви неща фрапиращи има, и също е много интересно и самото поведение, как е режисирано поведение на президента, как е режисирано това съвещание по тертипа по модела на Комсомола, който търсеше някакви наказания за променилите се другарчета. Първанов точно по този начин е режисирал заседанието. Той не може и по друг начин да го режисира, защото той самия е комсомолски активист и така ще си остане докато е жив. Смесва се институцията с лицето, което я олицетворява. Това е важно. Значи президента казва, хвърляте петно върху институцията. Обаче върху институцията няма как да се хвърли петно, защото тя не е лице. Институцията е нещо неживо. Петно и така морални щети могат да бъдат нанесени на лицето, което олицетворява тази институция. В случая това е самия президент. От друга страна сега, ето, това беше някога историята, за нея се пошумя няколко дни и се позабрави, а сега се оказва, че този Николай Марков, подполковник Марков, е бил уволнен. Тогава му издигнаха едно обвинение. Първо беше уволнен от службата за охрана към президента, по някакво обвинение фалшиво смехотворно за това, че генерал го командвал да му прави лицеви опори, а пък той отказал да ги прави и за това нещо беше уволнен, а пък сега дори е и осъден. Военен съд му издава присъда 1 година и половина условност, 3 години изпитателен срок и 5000 лева глоба. Като гледам тези 3 години, които поддържа прокуратурата в искането, аз ги свързвам единствено с оставащия мандат на президента Първанов. Нямам друго обяснение. Ако през тези 3 години кажа нещо, присъдата ми влиза в сила и аз трябва да отида в затвора. Това за мен е репресия и няма равнопоставеност в страните. И ето този човек, след като са му издали така присъда, това е станало на 3 май, е решил да се обърне към европейските институции, защото е смешна и жалка работа да се осъждат хора за такива неща, че не бил изпълнил. Всъщност това е използване на съда за политическа репресия.
Така, и най-интересното е, че в ония протокол, който аз го четох тази сутрин с голямо внимание, президента заплашва Николай Марков да внимава какво да говори, защото носи съдебна отговорност и че може да има ужасни последици за него. Значи той, Първанов, предвижда какво може да му се случи. Един вид смята, че едва ли не, че съда е под негов контрол, което фактически се оказва, че е и така. Той назначи много хора във Висшия съдебен съвет, главният прокурор е негово лице, сложил е ръка върху министерства и така нататък. Изобщо Първанов се оказа доста коварна личност в този съвременен етап на нашата история. И той би трябвало отдавна би трябвало да се е издънил. Това предстои, предполагам, защото той се е самозабравил, дето има една приказка: пази Боже сляпо да прогледа. Президента е точно олицетворение на тази поговорка. Държи се ужасно, неадекватно. Аз съм говорил по тези неща, писал съм. Това говори лошо за нашата страна, държавен глава, да бъде такъв, който първо живее с едни представи за съвсем друго време. На второ място се изказва неадекватно, личи носталгията му по Съветския съюз, а пък същевременно трябва да се примирява с това, че страната е част от Европейския съюз. И така нататък, и така нататък. И възниква и въпроса: как е възможно да се случват такива неща, в каква държава живеем, как може уж изпълнихме толкова предписания на Европейския съюз за реформа, правосъдие и така нататък. Оказва се, че тази Национална служба за охрана е продължение на някогашното Тодор Живково УБО и сега Първанов успя за времето, в което е президент, да възкреси всички тертипи на действие на тази служба, безконтролна по времето на тоталитаризма. Ето сега факт е. Това, че са го наказали този човек и са дали примери на други да мълчат, явно, показва атмосферата в нея. Това са 800 човека, които охраняват, а същевременно и събират информация за охраняваните, и тя стига до президента. Това е достатъчно от президента да се образува процедура за сваляне от държавния пост, който заема, за нарушение на законите и така нататък. Същевременно е назначил за ръководители на тази служба неподготвени хора, дал им генералски звания. Ето, чета тук учители по физическо възпитание са произведени от Първанов генерали и така нататък. Нищо чудно и да са от село Сирешник. На нищо вече не мога да се очудя. Ужасна работа е това всичко. Просто трябва да се позамислим и да реагираме като граждани по някакъв начин. Ако продължаваме по този начин да търпим, нещата ще станат в един момент извън контрол. Може би това е и целта. Приятен ден!